Тук при мен в студиото е Красимир Занев, бивш дългогодишен директор на отдел издирване в МВР. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Темата, за която събираме, е странното, за мен много странно прибиране на Евелин Банев Брендо в България. Реши да се предаде пред Централния Софийски затвор. Тук големият въпрос обаче не е за мотивите на Брендо, то най-вероятно ще ги сподели с разследващите, които може би ще ги кажат и на публичността. Големият въпрос е как така отдел издирване продължава да се проваля с основната си работа, именно да намира тези хора, а не те сами да се прибират. Някои живи, някои, за съжаление, мъртви. Добро утро, благодаря за поканата. Евелин Банев, по-известен с прякора Брендо, е получил на най-висока инстанция 6-годишна присъда, лишаване от свобода. По моя информация, 10-15 дни преди да се произнесе присъдата, той е знаел какъв ще бъде резултата, сега по какъв начин, това е отделен въпрос, и напуска България. След което той е обявен за издирване. На първият етап национално издирване на територията на Република България, проведени са оперативно-издирвателни мероприятия и други, които не са дали положителен резултат да бъде намерен и да бъде отведен, за да изтърпява това наказание. Обявен е след което с червена бюлетина за международно издирване. Продължение на години е търсен, но до този момент не е намерен. Преди няколко дни се появява с неговия адвокат пред вратите на Централния затвор и сам желае да постъпи в затвора, за да изтърпи това наказание. Като в същото време трябва да отбележа, че той има още две присъди. Едната е от Румъния, една от Италия, 10 годишна, и една от Италия, 20 годишна. Той е пожелал, с неговите адвокати са дали една молба в Софийския градски съд, който ще насрочи в най-скоро време заседание да разгледа тази негова молба. Възможно ли и трите присъди, те не се сборуват, да излежи в български затвор? Като обикновено се взима предвид най-тежката присъда, това е 20-годишната. Обаче, като си има предвид, че той през октомври тази година ще навърши 60 години. И при една 20-годишна присъда, ако трябва да излежи, в затвора той ще бъде на 80 години. Сега тук възниква и въпроса, защо желае да постъпи в затвора? Дали някакви мерки за, според него, на сигурно място? Това самия той може да каже. Имаме ли исторически погледнато друг такъв случай, в който високо профилен престъпник да се прибере и пред вратите на Централния Софийски затвор? Сега Васил Бошков се прибра преди вече близо година, само че той дойде официално със самолет, знаехме, посрещнаха го журналисти на летището. Докато тук става въпрос за човек, който се е прибрал нелегално в страната, преминал е границата нелегално. Никой не е разбрал, че се е прибрал. Сега, доколкото не ме лъже памета, миналата година по същото време се прибра, пак обявен за по линия на Интерпол с червена бюлетина, Ангел Христов, така известен като брат Галев, който се прибра в дубнишкото село Ресилово и след получен масивен инфаркт, един ден след това почина. Така че, но и двата случая са аналогични, как може обявени лица за общодържавно издирване да влизат в страната и да не могат служителите на МВР все пак да разберат. Сега по този случай с Евелин Банев Брендо е назначена комисия от Министерството на вътрешните работи, която да установи по какъв начин той е постъпил в. Тя хубаво ще установи. Големият въпрос е, вършат ли си работата вашите бивши колеги в отдел издирване по начина, по който се очаква от тях това да се случи? Аз не мога да се сетя за случай, в който престъпник български да е избягал някакъв чужбина, той да е хванат и да е докаран от този отдел в България, т.е. да бъде върнат по правилния канал. Има доста случаи, в които са задържани. Или поне на толкова високо профилен престъпник, защото знаем, че това са хора, които имат достатъчно финанси, така че да платят там, където е нужно, без да искам да спекулирам, разбира се. Има доста случаи, в които са задържани лица и след поетапния ред са доведени в България. Но такъв случай пред вратите на Централния затвор почти няма. Сега
той за това, че желая да бъде в затвора, може би има нещо предвид. Нали, някои казват като мярка за по-сигурно място, да не го стигне евентуално съдбата на, примерно, на Поли Пантев, който по същия начин беше обявен за издирване, обаче беше намерен на остров Аруба в хотела, който се беше настанил и беше убит. При всички положения за обществото е добре осъдените престъпници да излежават присъдите си, а не да, не да бъдат убивани. Изтърпяват. Така работи демократичния свят. Големият въпрос, господин Занев, е: смятате ли, че е възможно тези хора, такъв тип хора, да са пробили през корупционни схеми служители на МВР, така че да могат да излизат и да влизат от страната необезпокоявани през цялото време? Виждаме една поредица от хора, които напускат малко преди да бъдат обявени присъдите им. Една поредица от хора, които влизат, разбираме по-късно за тях. Брат Галев може би щеше да си живее, ако не беше получил инфаркт, за години наред и то у дома си, в собствената си къща. Звучи много нелепо. Така е, но когато Евелин Банев, преди да получи присъдата, лишавана от свобода, той е бил с мярка за неотклонение подписка. Той е могъл, както се казва, насекъде да си ходи и не е бил още с мярка за държане. И в този момент той решава и напуска страната. Такива са и други случаи имаме. Също, тъй като стана скоро въпрос за братя Галевите, преди да получат окончателната присъда по техните дела, също напуснаха страната, защото и те тогава имаха мярка за неотклонение подписка. Така че сега, дали службите си вършат работата, мога да кажа, че са добре подготвени и доста лица от тези, които са обявени за издирване, си намират мястото, а именно в затворите на страната. Но има и такива, които успяват да напуснат страната. Сега, вие ме питате за евентуално корупционни схеми. Трудно ми е така да възприема, въпреки че е възможно служители на МВР до такава степен да предупредят някой да напусне страната. Ми, че той е разбрал чрез неговите адвокати и от съдийските среди и прокурорските, че ще има задържане под стража, присъда. Сега вече изпълнението на тази присъда е възложено на органите на МВР. И те затова веднага след присъдата започват да го търсят и провеждат така наречените оперативно-издирвателни и други мероприятия с цел по-бързо установяване. Но явно в този случай, пък и в други случаи, не са дали положителен резултат и затова той е напуснал страната. Добре, много ви благодаря. Красимир Занев, бивш дългогодишен директор на отдел издирване в МВР. Опитахме се с него да разберем как точно Евелин Банев Брендо се е прибрал в България, въпреки международната си заповед за арест и какво ще се случи от тук нататък. Сега новини, реклами и продължаваме натам с политически.